дума за обещаващи заглавия, ние си каним нашият личен критик, доктор Деян Статулов. Доктора, здравей! Здравейте, не сме се виждали отдавна. Да, така е цяло лято. Да поканим и Поли да се присъедини към нас, разбира се. Подаръци. Книгата на Шарън Стоун, като всяка... всеки, началото на всеки сезон, Поли, заповядай. Благодаря. Ви подарявам някаква филмова книга. Красотата да живееш два пъти. Стоун, книгата, автобиографичната книга на Шарън Стоун. Тя, знаете, че претърпя инсулт и бавно започва се, да се възстановява. Затова ние я виждаме и на голям екран. Но явно терапевта е казал, пиши, излей цялата си болка, всички травми от детството насам. И тя е много откровена, прави. Разбирам аз от теб в тази книга. Много откровена. Изключително откровена. Изключително до степен? До степен леко притеснителна за... Какво за споделя? Нас. Кои са най-така изненадващите и може би шокиращи детайли от живота си, които споделя с всички, които решат да прочитат? Освен, че разказва за разни тайни от собствения си личен живот, още от дете и за баба си, и за дядо си и така нататък. И, тайни? Тайни, да. Точно семейни тайни и травми. Говори за това как се партнира с Арнолд Шварценегер, с Стивън Сигал, колко кофти човек е Стивън Сигал, например. Като не съм подозирал, но чували тя си, го казва, да. И това е за книгата. Пълове да продължим с... с дългоочакваните премиери, които пандемията ни лиши от тях. Например, филма, който беше сега в фестивал в Венеция. Да, да, да. В Кан, в Берлин, в Венеция. Да. Ако не е на едното място, ще е на другото. Дюн. Филм, който ние чакаме с голямо търпение. Знаете, че преди години имаше екранизация на Дейвид Линч, а сега имаме на Дани Вилньов. Тимоти Шаламет играе главната роля. Новата звезда на Холивуд. Навсякъде е желан и искан този актьор. Друг филм, който с голямо търпение чакаме... Поли, ти ми спомена, че искаш нещо по повод Дюн да добавиш. Аз искам да кажа, то за Дюн може много да си говорим с Дидо, но освен екранизация на Дейвид Линч, всъщност има много опити да се направи тази история. Включително и Алехандро Ходоровски се е опитал и не е успял по много интересни причини. Затова ще разкажем в Като на кино със сигурност в отделен епизод. Но така, това, че ще имаме такава премиера на голям екран и ще гледаме този филм, наистина представлява огромен интерес за всички фенове. Аз помня Дюн от едно време на Дейвид Линч, беше много вълнуващо и разбира се, аз поне съм геймър, имаше голяма поредица от игри на тема Дюн. Също много вълнуващо. А Дюн реално е ражда изобщо въображението на човека да пише и да си фантазира за пътешествие в космоса и за приключения в космоса. Това е много сериозна работа, която е извършена там. Филмът ще го гледа на 22 октомври. Така. Да, преди това, на 1 октомври, защото също много държи да го гледа. Смъртта може да почака. Най-накрая ще дочакаме и Джеймс Бонд. На 1 октомври ще го гледаме всички с нетърпение. Надявам се само всички тези филми, за които говорим, да не са ни фойерверки, които бързо да изчезнат от филмовия небосклон. Е, сега, Джеймс Бонд защото няма да остане. Видях и Черната вдовица, видях и Бързи яростни 9, бяха пълна катастрофа от моя гледна точка. Черната вдовица не беше пълна катастрофа. Не, катастрофа беше този филм. Шмарен. Но Бързи яростни, да. И разбира се, да не забравяме и Спайдърмен, нали, да не забравяме тинейджерската аудитория. Това е трейлер, който се е гледал най-много до сега в интернет. 355 милиона гледания само за 24 часа. А колко фен теории има, които разискват хората, дали ще се срещнат и тримата спайдърменовци, дали ще има преплитане на паралелни вселени, въобще и това... Ще има, защото те сега започнаха с мултивърса много да настъпват. Да, да. Аз също съм сред тези хора, които са гледат 350 милиона, както и моите деца, така че няма нужда да се изненадваме. Може би към края все пак да добавим, че има и премиерни филми на седмицата. Единият е анимационен. Много интересно, защото това е турска анимация. Аз на голям екран нямам спомен да съм гледал последните 30 години анимация от Турция, защото ние обикновено сме свикнали да виждаме на Дисни, на Пиксар, от време на време някоя европейска интересна анимация, но пък от Турция не сме виждали. Филмът се казва Ренкли, Откривателът на нови светове. Това е за една рибка в аквариум, която си плува спокойно и обаче решава, като всяко едно дете любопитно, да излезе от аквариума и да види как живеят хората. Спетелява се с собственика на аквариума. Малко Немо, Тилния. Виж, видите и рисунка е интересен, забавен. И накрая документална премиера, втора премиера, Шарлз Азнавур.
През те години Едит Пиаф подарява една камера на Шарл Азнавур. И то тогава се приема от киното и постоянно снима. И всъщност голяма част от всички кадри, които са в този филм, са заснети от него. И той и е режисьор на филма преди да почине. Така че мисля, че този филм ме заложи да се гледам. Дидо, благодарим ти. Поли, на теб ти благодарим. Удоволствие цяло ваше. Уважаеми зрители. Надявам се, че вие ще останете с нас, защото след малко Венета Георгиева идва в студиото, за да ни срещне с един огромен шампион. На 50.